Добър ден, уважаеми майки и гости! Предстои да видите спектакъла Оповещение, който посвещаваме на вас с много обич. Като се зададем оповещение, че като почнем да чистим, няма край! Така е, всички жени и момичета си почистват къщите. Събрания тихо го събират, запалват и след това го прескачат. Да, чувала съм, че някъде из България обикалят къщите с запалена кърпичка на пръчка. Жените и децата дрънкат стеники, изричайки следните заклинания. Бягайте, змии! Благовест ще ви затисне! Момчетата ги гонят особени движения. Момичета, хайде да извикаме момчетата, да прогонят змиите, че като нищо някоя ще изсъска. Така де, нали е пролет? Пролете! Момчета, елате! Него се казва, че е половин великден, на който дори всичка гнездо не вие. И за този ден не се работи.
Куковиците и лястовиците, да, ви известят благата вест, че зимата си отишла и лятото постепенно настъпва. Добър ден! На благата вест всички момичетата се връщат по зимния си час. Тръгваме да си търсим храна, защото пролета е дошла. С кукуряки мезора, всяка лопла слънце блести. Момчета, останете при нас и чуйте как децата пеят за края на зимата и началото на пролета. Народното поверие гласи, че за кукалите куковица трябва да имаш пара в джоба. Ето ви сега по една паричка, за да сте сити и имотни през цялата година. Майки, добре и вие да се хвалите по една паричка, че да е имотна и вашата година. Mami,
около трапезата, която задължително включва риба и за първи път се хапва нещо зелено. Коприва, лапът, киселец, за да потече нова кръв в тялото ми. Според църквата е благовещение, защото тогава Архангел Гавриил донесъл на Дева Мария благата вест, че ще роди Сина Божий Исус, Спасител на човечеството. В чест на Дева Мария се празнува Ден на майката и жената. Като начало на пролета, жената е обещание за всичко на земята. Има прекрасно същество, на което ние всички сме длъжни. Това е майката. Благодаря ти, мамо! Мамо, за твой народ
днес е съхранила много пословици за майчината обич. Майка, на чето зло не мисли. Майчиното око никога не се лъже. Майчица, че пак майчица. Майчица, сенцица. Дайте ни добрите майки и ние ще станем най-добрите хора. А сега с удоволствие ще ви представя нашата журналистка, която ще вземе интервю специално за празника на мама. Добър ден, добър ден. Опиши ми твоята майка, но така, че да я позная сред гостите. Косата на мама е светла и мека, ръката на мама е нежна и лека. Благодаря. Моля. Добър ден. Добър ден. С какво би сравнил обичта си към мама? Каква е таз любов голяма, с която аз обичам мама? Че сякаш светят в сърцето звездички чудни от небето. Браво, благодаря. Добър ден. Добър ден. Разбрах, че когато я няма майка ти, тъжиш, а когато пораснеш, какво ще направиш? Когато порасна, ще направя така, че тя да не работи през целия ден или нека работи на нещо при мен. Благодаря. След направеното интервю мога да кажа само едно. Майки, бъдете горди със своите умни, добри и обичливи деца. От мястото на събитието за вас предаде Дия Димитрова и оператора Даниел Ленджи. За журналистката и оператора специален поздрав. Дай ми ръка. Аз ще ви представя кое е събитието. Това е модно ревю от моделерите на нашата група "Мама през пролетта". Цветето да е
градина. На вашето внимание какво? Шапка за топлото слънце, бяха служа, Александър Попов. Александър Попов, аплодисменти за моделиране. Мама на дискотека. Как изглежда мама на дискотека? Я да ви пиша. Дискотека изглежда Светлаша? блестящо, модерно и дискотечно. Николета Комитова, българката. Ники, представи мама, своя модел. Мама с народна носия. Истинска българка. Обещана мама вече, като мина първи